Никога не съм крил и така съм споделял с мои колеги, приятели, като колегите от група Куку Бенд, че после Куку Бенд най-много любя една друга група, която се казва Тото, а не Тото 2 или Тото Котуньо. Стана ли мило? Много хубаво. Стана. Доволен ли си? Наистина, да. Романтично беше. Ние имаме спомени детски с Евгений от тази песен. Но нека да не обсъждаме това. На финала на днешната ни първа за тази седмица среща ще ви разкажа една очаквана история с неочакван край. Една бригада от яки бивши спортисти, от уния, на които вратът им е като на Дженифър Лопес Ханша. Тия момчета хванали заможен човек с цял рекет, вкарали го в чувал, облепен стикшо и го метнали в багажника на колата, закарали го в гората до едно езеро и започнали да топят главата във водата и да го разпитват. Топнали, значи представете си главата, топят и казва: злато, пари, диаманти. Извадили главата, човека казал: няма, момчета. Пак го потопили водата и пак питат: злато, пари, диаманти. Извадили го, човече пропагал: няма, момчета.